За мен е чест да открия писта Стара Загора. Автомобилният спорт е много атрактивен. Има много фенове в Стара Загора и се радвам, че и този път е така. Благодаря на състезателите, на организаторите. Сигурен съм, че ще направят това състезание много атрактивно. Нека най-добрия да спечели и най-важното безаварийно и бъдете и живи и здрави. Успех и до година ви очакваме отново в Стара Загора с още по-добра организация. Благодаря за топлите думи при посрещането. Дами и господа, в този момент стартират пилотите в Купа Енел. Привличат много атракции, най-вече хора към Стара Загора. Това е начина да се пълни и града с подобни мероприятия, защото виждате, че кафетата са пълни, града е в еуфория покрай писта Стара Загора. Да, има и неудобства, но разбира се, всяко едно такова мероприятие води след себе си и различни последствия. Повечето от тях са хубави за града, така че за това трябва да го има и да продължим. Спомняте си, преди години нямаше писта Стара Загора, беше преустановена тази традиция, ние я възстановихме и сега се ползва с много голям успех. Виждаме днес колко и старозагорски участници има, което лично много ме радва, защото автомобилният спорт и в Стара Загора се развива. Коментирахме преди малко, че може да се направи една писта в Стара Загора, която да няма аналог в България. По този начин ние ще може да привличаме постоянно мероприятия и хора към града си, които да идват и да остават през почивните дни в Стара Загора. И на практика по този начин да има туризъм, който да бъде към града.